Давай, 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 500 HP. Айде, правим го още веднъж. 500 HP. Да, напомпайте, чакайте. Респауни, ЕСБ, кой чака някой? Е, where the fuck I am? Аз ти си купих. Това беше на 0, аз последната секунда цъкнах на ЕС. It seems like here is a missing thing. Аз нямам оръжие, момче. Не си ли? Не. Не ти. Много тежко. Елате, тук клетката съм. Отворете ме. Има някакви гаши си. Някой го намери. Аз? Ай, сега ще се катерим. Значи първият знак е мечка. Или това като е вълклия клад. Първият знак е мечка, запомням го. Вълк, вълк, вълк. Вълк същото. Къде е мечка, къде е вълк? Ама този път са различни столовете. Миналия път бяха по-събане. Възможно е, защото миналия път умирах много пъти на едно място. Сега... Тоест не умирах, ами паднах. А сега като че ли не падам толкова. Или пак падам. Супер ми, супер ми. Аз направо ще ви чакам при вратичката. И да, но този за тази цел все пак някой трябва да го... А, добре. Те го правят. It seems like this key is for a door. Внимайте да не излезе нещо от земята. Да, тук има една въртележка. Да не ви кой... Аз седа точка, където е въртележката, защото съм камикадзе. Куц, куц. Иди, иди във ъгъла. Аре. И пак го няма огнения пичага. Да. Тук пак още една въртележка. Леко. Аре, че съм ги запомнил на изуст тези въртележки. Сега пада пода и другото дете пак го затварят стиките. Какви си тия... Значи мечка и паднах отново. Аз застанах тук на някакво място. О, и сега трябва да се качим ли? Оооо, пое това напрежение, бе? Давай, като е! Край. Споко, бе, аз съм жив. Добре. Ние ще се живим после. Ако го миним те, защото някой ако не оцели с телепорта. О, фак, is it a combination I need to choose? Аз ще успя, бе. Много смешно това как се го звучи. Пак, качих се горе, оцеля го славата, yes! Браво. Се три пъти стана. Аре бе, така трябва да. Беше ли змията не отгоре? Не, не знам. Ето бе, казах ви, знам всичко аз. Айде, тук не съм бил никога, се умирам. Сега всеки да застани на един от мостовете, да може ако види телепорта да ходи да скача вътре. Аз си го фащам то отясно. То много теми, че ти на клик. Мерси. Дай бе! Тук. Ясно, при мен е, при мен е. Видите, как сте, чичко. Аз чакам, аз директно се чакам. Що е толкова далече? Уоу. А кикончик, какви чудо са. То ме бъгва. То ме бъгна. То ме бъгна. То ме бъгна. Стоп ми взе 500 кръв е така. Пуснах сълза. Имах чувството, че още малко и Софито ще изкочи и ще се включи. Бацай в Софи, скърт се много скандално. Какво правим последен опит? Да. Чакайте! Пак ще да забравя си купа оръжие. Оръжите. Да. Руски ли? Не, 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 руски. Пак съм аз в клетката, бе. It seems like here is a missing thing. I need to find it and put it here. Аз сутрин така направихме до първия път смет. Да. Тука съм, тука съм. Не, изпуснахте ме. Пред смолка. Отворете ме. Що отворим? Мерси. Какъв тоя револвер? Падна ли? Да, най-отгоре бе пошли. Мамо, вие вече взехте черепа, така ли? Да. Как искам да ви флашна? Добре, защо се дропвам така нубски? Майко.
Shit. Стил опери съм с цена Коледото. It seems like this key is for a door. Взехте ли го? Идвайте, пускайте ме да се бухам. Ай. Ти още ли си в клетката, бе? Не, бе. Аз съм чакам пред това, да отключвам. Искам буханица. Той чака за мелет. Това път не флашнах аз. То си пише кой, бе. Хайде! Набутах се в капана, изи! Кофти. Куц. Чао! Как искам да ноклипна тука да направя мръсно, майде ня. А? Какво стана, бе? Чекайте, че мишката ми спира. Мишка, плиз. А, така. Оправи си. Е, от първия път е нацелих. Идваме ли? Тоест отиваме ли? Е, пича умря. Аз тук всеки път умирам. Аре пак всеки да хвани по един мост. То така се бъгва, по-добре стойте по средата, защото ако си директно на моста се бъгва. Ясно към портала. Ех, мък! Борба с гравитацията! Ех, мък! Ооо, защо ме преби, бе? А, добре, живи сме. Живи сме. Живи. Защо при мене се бъгне, всичко беше черно. Не знам. Е, бати расистката игра. При мене почна да ми взима супер много кръв, обаче подскочих и се оправих. Да, това ми го направи на мен на миналия път и така на бързо. Освободите ли я така? Къде се повтаряме? Стига да се спира в някакви ръбове, бе, пичага. Толкова ли не си батка? Дай ме убия и въртележка. Яко. Въртележката ли се убива? Да, ма аз съм на 100 кръв, не съм на 500. Да, той един път като умреш и после те пуска на малко. Аре, аз преместих вече. Някой, ай, тук е точно до кръвта, правда и ги. Някой, ако му трябва кръв да взима. Ми аз шо да не взема. Путайте стената, айде. Айде, влакващо. Looks like we have arrived. Що давате на стикито пак да кара, бе, дейте. Няма да от... Чакайте, още ли има... Чакай, изпуснахме някой. Не може да се качи на влак. Мене ме радвам да видите. Давай музичката, е купон. Леле. Вълчо, как е машинка? Не трябва да цъкаш спейс, бе! Пристигнахме. Аз пак пукнах, как ти идиот. Спейс се слиза, ламери. Спейс, цъкни! Уинстрол, не се набивай, бац. Чакай, че да не стане касапница тук. Дай едно клип в конзолата и излез от това тогава. Мале, тук е много тъмно, бе. Къде летиш, бе, много там? От тук бяха извън земя. Напиши за пак на клип. Извън земя. Има ли някой, който трябва да спасе? Отворете ме, отворете ме. Искам да се бухам. Какви си тия ледове, така ледените гащи? Поддържам да минавате. Айде, с Уинстрол ви държиме да минаваме. Скандален мод, наистина, много е приятно. Айде, пак на... Внимайте, сега ще допада моста.
Много ми е драго между другото. Привет на всички машини. Сега какво трябва по-бързо да минава, да? Не, не, чакайте моста просто, аз сега ще ги щупа всичките. Аз нещо не мога да скачам както трябва. Аз ще се пребия като жала. Айде някой да рискувам, стико ти си. Кво стреляте по тия, за да... Баре? Всичко е наред, всичко е наред! Минах като жаба. О, защо? Аз малко се изтърса. Ах, бати, бях на ръба, разбираш ли? С нос. Аз паднах, ама отдолу имаше стълба и панах ръба на стълбата. Смятай. Да, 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 видях стълбата. О, тук пак пропадаме. Само едно пада тук. Това е. Сега се катериме. Тук е бруталното катерене. Ех, майко. Ето Стико пак умира от водене. Ай, много се яки тия мапове. Трябва някой вечер пак. Аз ще видя, може... Оооо! Прибих се на тук. Много ме забавляват. То има на... Това на G-Mod и на Source има много по-задълбани неща, защото повече време игрите. Ами, Garry's Mod имате ли всички? Не, аз нямам Garry's Mod. Трябва да... Трябва си я купа. То аз се бях взел преди години от някакъв бъндъл и много ефтин. Тук защо не мога да се кача. А. Тук потия ли? Ооо. Аз никога не... Ей, да не буташ статуята! Тя как пада, бе? Като ти жду, не, тя автоматично пада, той е скрипнат. Право от сега стрелвам. Не тъпа не. Той е до него катиеш. Ето я, падна, не бях аз. А вие какво правите, бе, момчета? Аз още съм тук. Катери се, катери се на едно друго място. Оооо. А, отворихте ли го? Право, айде. Да, да, отвори се. По мен ще ме телепортира ли, ако минете вие по-напред? И не. Ако искаш напиши едно клип в конзолата и села долети до нас. О, нещо ме убива. Нищото ме бие. А това е като си отвънка, трябва да си вътре при нас, да. Еми, добре, чакай, умирам просто. Ще те пком за добро, Фарисе. Тук става много лека нощ, легаме да спим. Спаси. Респаун пойнт 3. Дял. Моля да. Тук са има едни пичове. Just a dream about my death. Ha ha ha. I forgot that only my dreams come true. Оо. Това тук беше с револверите. Е, там има кръв, аз ще взимам. Тук имаше някъде. Къде има оръжие? Имаше една масичка с револвери последния път. Къде? Къде са? Намерихте ли ги? Не знам, има някакви чудовища там. Ето тук отзад има масичка с пистоли. Ой, тук плувахме се малко. А, да. Едве. Праки се вера, брат. Аз съм Локър Тексаски Рейнджер. Кама имаше някакви капани. Как знам. Както винаги аз ще умре. И аз умре, брат. Аз тако викам. Аз тако викам тук. Шо не мога да скача? Нож? Аз нямам правили, бе. Чакай, има ли някой труп в някакъв пищ? Прави ми ги. Какви си тия работи? Аз нямам патрони, ще ги коля. От едната страна падаше, на второто падаше от дясно, мисля. Ай, тук има кръв, цък ние. Иземи кръвта. Оооо, и той ме връща на 500. Да, ама аз нямам никакви патрони, това е тъпото, ще трябва го кой. Куц, куц. Прави ми, бе. А помниш ли го тук как се прави, Фико? Да, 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 то си минава, то не е нищо сложно, после трябва да щупиш на края на стена.
А, добре. Има някаква стеница ли? В тази водица. Да, в тази мътна водица има стеница. Куц, куц, куц. Сега скачи догоре, да си поемаш въздух. То? А, то ме коли! Направи ли го? Да, си поемаш въздух и тихоня. Още един идва, куце. Виждам го. Тигам да чупи стената. Ето като стена се чупи. Къде ми е въздуха? О, коя стена? Добре. Излизаме. О! Зад теб, зад теб! Последния път, като бяхме тук, имаше някакви бизони. Мога да е пълно, че бяхме взели SMG-та от някъде. Тука някъде, давай нагоре. Нямам патрони, нямам. Айде, сам си. Сам също света. Вярваме в теб. Айде, момче, да правим. Тук си на път, тука парзалка. А, не, е сега тука направя. Е, майко. Тук сега да ни скочи някакъв изверг. Аре, хап, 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 хап. Това ми изяде като жаба. Айде, не, парзалката. Ех, мой. Що ставаш? Какви си тия психопати, бе? Давай, иди напред. Тук имаше оръжие. Къде е? Аз не го видях. Еми. Няма ниш. Сега пак сме начало, рип. Ау. Не моля да ни пусти от някой респаун поинт, бе. Игра, моля ти. Съжаление, не. Знаете ли какво мога да направим? Какво? Някой да ноклипне, да отиде точно до някой респаун поинт. Кой да... Надали ще стане това? И да правиш ноклиповете от началото и... Или да ме сменяме на друг мап. Я дайте друг мап. Но ние с банката, искате ли? Дайте един последен мап. Да, хайде ние с банката. Хайде ние с банката. Давай банка, давай банка. Мене много ми се караш, кона мая банката. Дай, не, не, не. Стигнахме до коня. Ком бе, ком. Кой трябва да добавим? Муистро е тука, Фърст е тука, Косто. Аз, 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 аз. Лека мушилка. Кико е тук. Тука мога да отоща трима. Ма дайте така. Той, той тук е с анархиста, дето бягахме. Като идиот. Ма нека да влизат още някакви хора, що може. Е, сега един пич от трима ще дойде си му. А, така. Да изкачат някакви машини, бе. Ето го и него. Стаки мога добавя, но не знам дали ще дойде. Не, той ще идва тук. Еми, пускам. Добре. Как скаше мапа? Хайст, да. Аре, резко. Коце, толкова много зрители на CS, какво става? Давай, лудница. Колко са? 240. Ама тея мачета си забавят. А, не, тук е... Тони, 1-2, 1-4. Супер съм, баци. Почивен ден, как да съм. Кво викаш тук? Единици, двойки? Да, единици, единици. Единици, единици, защото грабим банката. Да, добре. Ще грабим се. Никой да, не взима, никой да не взима въжето в началото, аз го взимам и скачам там. Окей. Добре. Какво единици казахте? Да, единици. Айде само един да стреля опциите и това ще съм аз. Значи правим това на 2000 HP, Respawn Yes, музика Yes. И на английски. Музика да, Respawn да, дава кръст, дефикулти. Еби дайте, пускам. Айде, пускаме. Значи първо двамата ратият дясно да вземат колата, аз имам въжето. Това е мега лудница. Влизате долу по стълбата, отидете в дясно и взимате колата. По тази стълба тука. Аз ще се прибия като жала. Трябва да дойдете сите на тавана. Мене трябва да ме прикривате. Аз слизам на... Аз съм взел въжето. Скачам са. Аре, скачай, скачай. Ако намеря откъде. Къде има такива? Добре, тук къде трябва. Там има някакво H. Колата е там ясно в полето. Колата е там най-към края на полето. Къде пише H ли? Направо стики. Направо само. Не мога да ми. Той стиките е тръгнал. Е там направо. Аз скачвам нагоре да отивам да хаквам. О, който е смея да ме прикрия. Е, какво става?
Ясно, има някаква малка ферма. Вие как го правите това? Какво става тук? А, ние сега сме, защото сме хакерите, трябва да хакнам. О, нахи че. Добре, а ние какво трябва да правим? Аз съм си... Следващия таван трябва да им прикривате, аз идвам, аз почвам с хака. Ох, са трябва да се катера ли, бе, прап. Че, тогава се качи обратно, аз следва. Кико, трябваше да кажеш, тук има такива деванта. Аз забравял съм, аз не съм, аз принципно винаги хаквам. Ето, добрия път. Easy hack, easy life. Айде, слизайте тук в асансьора. А добре, ние от кой трябва да ви прикриваме? Саш има slow motion, май ще е за целия сервер. Няма, няма, то е сервер. Какво си работи там? О! А виж че какво е? Анархисче, качвай се бързо. Какво е това? Добре, бе, как се сриваше пода са? Имаше с някакъв начин, че се зриви пода, ма забравих как. Цъкни, е! Тук се залагаше бомба на пода, ма не помна как. Анархист, цъкни, е! Аре, идваме с колата. А, успях да заложи бомбата, екстра, айде се взе. Добре, вие какво правите долу, бе? Колата, идва, идва, идва. Сидете всички на земния етаж да се качваме с колата към банката. Чакай, че дигнах 300, брат. Чакай, че ще е паднал това, като жаба. Ми не можех да го подкарам това. Айде, вика, качете се в колата, този път си тикито ще кара, че ми не лепат. Айде, аз караш. Чакай, какво стана? Викате една колата и се качвате. Айде, аз съм на задната седа. Чакай, чакай, чакай ме, чакай ме. Коте се се, се не се. Не става нищо, не да. Пак спейс. Аз съм се едно... Да, аз съм се бъгнал. Дай малко направо, чакай, чакай, дай са. Спри, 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 спри. Я пройте сега цъкмете отзад, е на ремаркето. Не, нищо не става. А то, който се е качил се, ли се е качил или? Анархист. Добре, давайте ние пеша ще ходим, вие тръгвате с колата и това. Е, да, да, да. Явно няма се събере. Много сме дебели. Да, бе. Той Уинстром, ако помни, знае къде е банката и ще заведе. О, какво става? Айде, шофер, право. Обърнаха се гумите на обратно, момче. Айде, всички, бе, пеша, айдвайте. Кво направите? Дайте, аз съм пари. Мане, да това... Всъщност ние като минеме, като вземе парите, то автоматично ни спомнва нова кола, така че чекаме. Кой го дава това вод, бе? Кого го дава това нещо? Не знам. От сървъра го дава, то пише. О, да бай сървър. Е, истики. Ти ли си сървър? Не бе, нищо не съм се кал. Това бе, това е, защото съм неуравновесени от борите автоматично. Хайде, резко. Ти сте музики, бе, какво е това нещо? Обаче, на ръц, трънкуваме, човек. Четири куми във въздуха. А, ти на мен не ми се караш, че не мога да карам. Ти пълна пъкна само едната и горе долу, върнеш кола там. Това е Сбербанк. Но ми трябва колата, за да влезнаме тук. Пребахме си. Get the code on the car first, без колата. Колата трябва да е пред банката, за да стане. То няма как да стане, бац. Да пуснем наново. Ай да, да. Да, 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 рестартирай, рестартирай. Право го спидръвам това ни коса. Това съм го приел толкова пъти, че го спидрам. Не, много бързо пуснахте, бе. Някой е на руски брат, ще ви убия. Аз знаеш, да брах си купа, няма гриж. Честно? Не, бе, взех си, неква имка на мен. Кое е това, бе? Кое? А, не мислиш. Аз ще имам за колата. Добре, бе, как го фашите това въже? Не, не, само един има въжето. Аз аз съм го взел и затова ти. И добре, айде, че гледаш нагоре екрана и цъкаш Е. Аха. И цъкаш Space, като си в края това, за да... Ацк! Се детачнеш. Скандалче. Лека Радослав. Фей от нас ги. Ах, вижте, бе! Какво фейлно, тя го правя наново. Я по-сериозно. Пак фейлно, като говори. Аз съм 70. Хака е като нова славата, сещаш ли се? Контроли от кръчка. А тук къде? А вие къде отивате? Хака е една лава и трябва да се качиш догоре и минеш през вратата. Не ме, аз почнах, тепната знам къде. Аз съм за колата. Ай, взехте ли колата? Да, сигурен.
Аре, идва. Колата идва. Аз слизам. Е, сега взем кодовете. Цъкни е, Симо. Цъкни е, цъкни е. Бъгнах един сад малко. Взех кодовете, уничтожих бомбата. Садко ще имат пречен гета ми стрелка. Мой ще блъскаме. Ало, качвай се! Аре, ние взехме коровете, чакаме и вас само. Wait me! Къде си? Ба, как да ми дай? Стоп! Аре, скачайте. Ок, пръгнах се. О, аз се качу топ. Аз ще кача назад, аз ще кача назад. Чакай, аз се кача отзад. Айде, всички са се качили. Гледай, само не се пребиеме нещо са. Само един не. Обаче нямам оръжие. Няма място за него. Той изстрел. Много е да го дай. Ай. Гледайте, не се пребием само, момчета. Да не бъгнеш три гуми. Да, внимавай. Той изстрел си лети. Видя ли този как излетява? Dark Sider BG, по-скоро не бац. О, шит, какво ще... Той изстрел обаче. Йоко, Тайга и събота и неделя баци. И двата дни съм на Anime Expo. Ще... Ела да се видим, ще се радвам много. О, аз тук... Значи идвайте и събота и неделя, защото съм стейдж менеджер. Няма как да ми идвате. Аре, вътре сега да опираме. Ей, сега колко пък... О, аз ти имам директно да правя нещата с лазерите и да хаквам. Няма грижи, първо ще хаквам. Ти тук работи. Аз ще хаквам, разкарай се. Давай. Фак, паднах автоматично. Бъде, то ме бъгна. Тако някой си изпусна... Някой вътре ли е в хакъв момент? Аз. My Winstro, окей. Ще можеш ли го направиш? Не. Не бе, то е такова... А, ето, платформи. Ооо, някой взели лазера. Кво е това са? Той къде си има лазера? А, той... Аз съм го взел. Айки код, давай. Рисувай. Аре бе, той е някакъв ебати хитбокса има това. Правиш го. Аз съм Пикаса. Е, какво става? Благодаря за смолка. Чакай, някой трябва да си там при хостеджите. Мене ме смолкнаха. Не, при кое трябва да стои някой? Не бе, не, тук трябва сме всички, но някой ме смолкни, не знам какво случва. Да, бе, виждам. някой взе лазера вместо мене. Стига с тези грати, ще линчувам някой. Сега ще го правим или какво става? О, нещо заби. Лагна, стики яко, табнал ли си пак? Стики. Не, не съм. Заби. Сървъра заби, слабо. Честно ли бе? Е как? Аз си върва и си стрелям. Не съм ти обаче. Всичките лефнахте ли, що? Заби. Искате ли сега да ви пусна аз един мап, той е такова мини-гейм, си играем на отбори. Айде. Не, да. Айде, аз ще ви пусна. Айде, че без това трябва да ставам скоро. Ми Дани видях, те играха днеска стикито, като стикито стримваше и го видях, това и много ми хареса. Стики, аз кой инвайти всички, аз тебе съм ти инвайти. Добре, цъки само правят. Дай ти инвайтвай. Колко човека мога да игра това, да знам колко да инвайтвам. Не знам. Мисля, че 10 можем. О, инвайтвай. Общо ето спауни на едно място, един влиза в това. Един влиза по средата и избира каква мини игра да играем. Има различни мини игра, има някакво да ти дава лохак, има всеки глупости. Добре. Трябва да се катерим по някакви неща. Пускай, пускай. Всички ли са вътре? Ай, пускам. Да, давай. Ритаб на CS, какво става, бе? Няма да пуснах и шо ме спамат скайп, цъкнах на скайпа без диск. Добре съм, баце. Ти как си? Как да цъкам с нас? Ами, трябва да се добавим. Трябва да имаш връзки, трябва да си специален. Само специален не трябва да си. Ай, трябва да влизате тук сега. Печо си играят чест рунда. Йоу, мултигейм. Да, бе. И как ли сме тук? Не, слизат се няколко хора, влизат и нички други сетета, той е на отборе. И какво трябва да правим? Еми един влиза тук в дупката и има всеки мини игри си избират. Ела влез в дупката и разгледай мини игрите, тук горе. Това тук са стълби по тези колони, всъщност да се спомваш. Какво е това?
в този Майнкрафт. Ще играем Майнкрафт, момчета. Идем да чакайте да се провървам. Майнкрафт, what the fuck? Какво стана, бе? Това е така като игра на горящ картоф. Това са катерите, това пред вас е стълба, един трябва да скачи първи и избира каква мини игра да играем. Ама кое е стълбата? А някой се качи, аз. Дай стик, избира ти. Седи долу, а така. И цъкаш едно нещо и избираш какво да играем. Цъкам Е? Цъкаш едно на това, което искам да искаш да играем. Добре, чак сам да видя какво има. Ама ако се забавиш още малко пуска рандом геймот. Айде кнайф. Тук трябва да се найфаме и... Що е червено, бе? Сърже, сега ако можеш сам, брат. Умламта да рисиш. Сега трябва да се колим ли какво? Не знам. Да. Или който въобще е последен. Ооо... Аз заколих анархиста ли? Къде са лошите? Е, ние играме ни също друг, това не е спорт, това е смисъл. Да, да. Те са насекъде, аз съм най-горе. Аз и съда такъв... Аз съм пацифист, не искам бой. Подскачам си горе. Криско, пиши ми лично съобщение в Facebook. Steam все още от 23 юни. Добре, баци. Айде, аз съм. Сега какво да ви пусна? Дай това с топката, гореща картоф. О, интересно. Не, това с Майнкрафта ли? Гореща топка ли там, каквото е? Имам едно по-яко, ма... Айде, къде бе? Той се казва Крипър, какво искаш, брат? Един става Крипър. Не, той ще изпише, ще стане Крипър и трябва да бягаме. Той гърми е то. Знам кой е. Че те за кънди гърми. Чао. Добре, къде? Ставяме друг Крипър. Бягай! Не, далеч от мене, разкари се. Бири любов. Не го изтрон, какво си умря сам. Как се качваме по-нагоре? Не можем. Или можем, не знам. Аз се крия в една дупка. Катпин! Здравей, Кико! Всяка ръби с мен. Котото спечели. Така ли стана? Аз ли съм шефа на Майнкрафт? Май да. Пуш, пуш, пуш. Така е, Вълчо. Само не съм е къпал днеска, Адриан. Кой е влезна? Ага. Не знам. Пистолет ти ми, бе. Сега влизате и си избирате къде да влезнете, такъв пистолет ви. Давай се пуцаме с пиндакци. Между другото, ако си е пуснал това музиката от себе си, пуска някакви песнички с всеки рун. Ооо, кот се прасна ми голата. Къде са му ще? Пръснаха, много са добри в тази игра. Унистрова, виж го откъде. Оооо. Скандално. А той Уинстрол, верно, на две кръв отгоре. Някъде в Китай се е качил. Всеки случай това е доста яко. Абе, аз кога съм те ударил, бе, Уинстрол, аз нямам представя. Между другото той има и футбол, но него не знам как се пусти, трябва да се някакви команди да се сведат конзоли. Това да ви пусна... О, ще ви пусна най-бруталното. Най-бруталното? Кво е това? Ай, сурът! Уоу, как се казва? Ей, уоу! Так, яко! Сега се знаем къде сме. Да, помогнете ми идват! Уоу! О, га! Гледай при сините, коце! Давай, давай, давай. Това си прехвърлях оръжията, защото не гледах към тебе. През акрите може да се стрелят, това е файдата, да знаеш кога аз стрелях. Да се гърна. Много бързо избряха.
Аз го си имам тя. Какви други игри има, смисъл? Има елевейтър, трябва да оцелявате там, някакви предмети. Я дай да видим това елевейтъра. Къде е елевейтъра? Някъде в ляво е, там не е било и другото имаш едно да мяташ гранати в някакви дупки. Тия мапове са мега яки, бе. Какво трябва да правим сега? Не знам, вижте, нагоре има някакви... Трябва да оцелем. Отгоре идват някакви работи. Да, който ги гушне и получава награда. Какво правим с това? Трябва да... Какво правим? Как така? Добре. Да, и накрая първият трябва да скачи там. Добре, ще имате... Следва отгоре, трябва да седим по средата вече. Holy shit. Всичко наред ли? Майко. Няма и той. Пусти топчета, бе! Топ ли пустихме? 635. Първо теглен. Кой взима милионите от тотото тук? Ме интересува. Не и аз. Това тук ни даваше да се катерим по някакви неща, май. За малко. Ле-ле-ле. Рип. Бързо. Ех, става. Рип, сега който качи първи, отбора му печели, общо взема. Само няма се качвам, печели. Машини. Ей, то свърши мапа, защото е на 5 рунда направено по дефолт. Ооо, ми стига толкова.